Сумата, събрана в специално откритата сметка на BTV, до момента е 68 881 лева. Това е началото на моя отчет. Сумата, събрана от УНИЦЕФ, е 14 230 лева. Имаме, както видяхте, и 20 000 лева. От това го знае всяко хлапе. До тук това са общо 153 111 лева. Към тях прибавяме и събраните само от вашите SMS-и във великолепната шесторка. 1 330 000 лева! С което общата сума за децата в Могилино става 1 483 111 лева. Аплодисменти за вас, уважаеми зрители! Благодаря ви, България! Точно преди една година, сред еуфория, танци и песни, BTV и УНИЦЕФ събраха толкова много пари. За една кауза, за децата от Могилино. Заедно с Агенцията за социално подпомагане и неправителствени организации УНИЦЕФ подсигури допълнителна грижа за децата в Могилино, направи индивидуална здравна и психологическа оценка на всяко дете и потърси изход за него. Преди една година в този дом живееха 65 деца и младежи. Сега там има 30 обитатели. И като говорим за отчет, ето и сухите цифри, зад които се крият така наречените ничии деца на България, на които помогнахте вие, зрителите на BTV. Първите, които вече напуснаха дома в Могилино, са 9 младежи в 4 жилища във Варна, Разград, Търговище и Благоевград, 5 младежи в дом за възрастни във Велико Търново, една девойка в социален образователен център в София, 3 деца в 3 дома в Разград, Стара Загора и София, 10 деца, които са в дом за деца лишени от родителска грижа, очакват да бъдат преместени в центровете за настаняване от семеен тип в София, Варна и Русе 2, които ще бъдат готови до лятото на 2009. 7 деца са настанени в първия център за настаняване от семеен тип в Русе. Последните обитатели на дома в Могилино все още са 11 деца и 19 младежи. На децата предстои до средата на 2009 да бъдат настанени в 4 центъра от семеен тип във Варна, София и Русе, а 19-те младежи ще заживеят в 3 центъра в Тетевен, 2 Могили и София. Вие помогнахте този дом да отиде в миналото. С помощта на вашите SMS-и и парите от дарители, великолепната шесторка събра общо 1 869 788 лева и 74 стотинки. От тях само за рехабилитация на децата от Могилено до началото на 2009 УНИЦЕФ отпусна 210 000 лева. За построяването или приспособяването, ремонта и обзавеждането на 6 малки къщи, в които съвсем скоро ще заживеят всички бивши обитатели на Могилино, са разпределени 1 670 000 лева. Това е статистиката без лица. А сега нека ви покажем първият център от семеен тип за увредени деца в България, ремонтиран с парите от великолепната шесторка и подпомаган от Община Руси и Агенцията за социално подпомагане. В момента се проектират, ремонтират или строят още 5 центъра, раздарените пари, където ще заживеят героите от филма за ничиите деца на България. Всички малки къщи ще бъдат готови до лятото на тази година. А ето как се промениха първите 7 деца, които живеят от няколко месеца в първия семеен център в Русе. Христо, Христо, разликата е огромна и се забелязва със всеки изминал ден. Значи при Сашо, примерно, вниманието му стана много по-устойчиво. Той се заглежда, търси познатите си хора. Някъде от един месец вече изговаря с рички. А Роси вече слиза дори сама по стълбите, като се прикрепя за парапета. Uh-huh. Като дойде в началото, се хранеше с биберон, с течна пасирана храна, а вече се обучава да се храни сама с помощ от възрастения на... Да, на обикновена храна. Вече няма нищо, което да е пасирано. А вече може да каже, когато е гладна, казва ам. Пепи е на 17 години. Справя се абсолютно сам с всичко, което е свързано с неговото обслужване. Мие си стаята, много ни помага в работата с децата. Скоро ще тръгне на училище в Петър Берон, доколкото знам. Първи клас заедно с Роси.
Калуян е на 7 години. Той посещава детска градина Зора. Сега вече отговаря на името си. Изпълнява и той някои прости инструкции. Криси е бил в могилино лежащо дете. Докато тук Криси, благодарение на усилията на кинезитерапевтите и нашите, тъй като го поставяме всеки ден на вертикализатор, вече стои стабилно на стол. Вече се храни с лъжица и дори след обедната закуска си яде, като си държи сам лъжицата. Иванка, като дойде, беше лежащо дете, но сега стои предимно на стол. Държи шишето си сама. Венца вече стъпва също много стабилно. Бяха направени прегледи с доктор ортопед. Планира се бъдеща операция. Бъдещата операция може да промени и бъдещата съдба на Венцислава, която допреди година не е мърдала от кревата в Могилино. А днес тя посреща майка си и родния си брат в новия си дом в Русе. Как решихте и кой ви наведе на мисълта да оставите Венцислава? Спомняте ли си бременността си? Да, спомням си. Ами аз си оставих дома да се лекува, нали? Надявах се, че ще се оправи някак, ще се движи. Те са близнаци. А те са близнаци? Венелин и Венцислава са близнаци. Да. Не. Така. И всъщност Венелин се роди нормален, а Венцислава с увреждания. Как можахте да ги разделите тия две деца? Майчиното сърце никак не дели децата. Не знам, че не ги дели, но... Не мога да се грижа за болно дете, на много лошо положение живея. На мене ми е тежко, че тя е така, но не знам какво да направя. Знаете ли, вчера просто не мога да се намеря 1,50 да дода за днеска. Ние сме бедни, безработна съм и мъжа ми отива на работа, нито аз. Та, ако имахте доходи, щяхте ли да я задържите? Ами щях, да. Живея на селото на края. Ела да видиш къде живея. Да видим къде живеете. Ако се подобри физическото състояние на Венцислава, съгласен ли си да си я вземеш? Съгласен съм, да. Така двамата близнаци все още продължават да живеят разделени. Здравият у дома, а болната в държавния дом. Ремонтиран с парите на добрите българи, с помощта на медицинска сестра, психолог и социални работници, за които грижите по 7-те деца не свършват. А оказва се, държавната издръжка за отглеждане на дете в дом никак не е голяма. За 2008 година стандарта за едно дете за издръжка, включително и за персонал, беше 5230 лева годишно. Има и още една възможност да се усвояват европейски пари, за да се отглеждат децата адекватно и в бъдеще. Например, да посещават други дневни центрове или да ходят на плуване, което ще подобри още повече състоянието им. За европейски пари от оперативната програма за развитие на човешките ресурси кандидатствали от Русенския дом. Отговорили им, че няма да им дадат, защото държавата вече ги финансирала. Има доста деца с увреждания, има още 25 институции за деца с увреждания в България. Трябва да използваме наистина лостовете на оперативната програма. Но ако кажем, че не можем за децата с увреждания да назначим домашни помощници, ако в следващия момент по друга отворена схема кажем, че не можем примерно да направим нещо за възрастните с увреждания, ми институциите ще продължат да съществуват, но аз ще кажа нещо по-крайно. Ако няма вход към институциите, ако има други инструменти, механизми, включително и финансови средства, за да се подпомагат биологичните семейства, така както е майката на Венцислава. Ако тази жена и се оказва помощ, не да й се дават пари, а и се оказва помощ като осигурена храна за детето й, ремонт на жилището й, тогава нещата щяха да стоят по друг начин. Именно за да изглеждат нещата по друг начин и да няма повече домове като Могилино, работят неправителствената организация ЕКИП, УНИЦЕФ и Социалното министерство тук. Истината обаче е, че добрата социална грижа за деца или възрастни е възможна само с достатъчно хора, които са обучени правилно как да помагат, а не как да разболяват. Не можем да накараме един социален работник да работи, примерно, в дом за възрастни с деменция с 350 лева заплата. За 350 лева или дори за по-малко работят и днес възпитателите в дома в Могилино. Има обаче видима промяна, чува се глъч, децата се движат, защото рехабилитаторите, доведени от УНИЦЕФ, работят с доскоро неподвижните питомци. Тук е и Румен, който преди година не можеше да изправи краката си. Хайде, Румене. Браво, Румене. Браво. Това е голямата разлика. Давай, да. Това е дето не помръдваш, това е като топка. И докато Румен прави първи крачки, откриваме още от героите на филма за Могилино.
и те са вече извън леглата благодарение на всекидневната рехабилитация и правилна храна. Ето вижте как изглеждаше Руса преди година, когато тежеше 8 кг. Сега тя седи, а по тялото й няма рани. Това е Моника преди година. Тя също седи и вече се храни с нормална храна, а не с биберон. Ето и Свилен от близкото минало. Сега той не се самонаранява, а пълзи и търси внимание. След великолепната шесторка, УНИЦЕФ доведе тук двама социални работници, един кинезитерапевт, един рехабилитатор и една медицинска сестра. Според техния официален доклад, при всички деца от Могилино, година по-късно е настъпила видима промяна. Те са надали на тегло и ръст. Може би това, което е най-забележително, е, че изчезнаха и намаляха проявите на много тежко и на много силно душевно страдание от тези деца. Те са най-различни, но да кажем самонараняванията, агресията, нежеланието да се хранят или желанието непрекъснато да се тъпчат и да се хранят. Отвориха се за общуване с възрастните, които се грижат за тях. Започнаха помежду си да играят. Година по-късно разглеждаме всяко кътче на дома и кухнята, където откриваме други герои от филма за ничиите деца от Могилино. Те правят баница. Тук са Иван и Красимира, той е аутист, тя не чува и не говори след като изпаднала в медицинска кома. След деня на отворените врати, организиран от УНИЦЕФ, тук се появила майката на Красимира, която скоро ще си я взема от дома. След 18 години прекарани в дома в Могилино. Тези младежи искат да се движат, да помагат, да се смеят, да са живи. И ако не бяха оставени в този дом при раждането им, и ако с тях работеха специалисти от самото начало, тези същите деца сега може би щяха да се обслужват самостоятелно, а не да разчитат на грижите на държавата и на милостта на добрите дарители. И нямаше сега да учим 10-годишните как да се хранят с лъжица, 17-годишните как да държат химикалка, 20-годишните как да слизат сами по стълбите или да си отварят вратата. И още нещо. Оказва се, че докато едни даряват, други, родители на още увредени деца от цялата страна, продължават да звънят в дома и да питат, ще им приемат ли децата в Могилино да ги гледат. Дори и след като са видели филма, дори и след като знаят, че в местното гробище има паметна плоча с имената на 30-ти на умрели деца от този дом. Но най-сетне думът в Могилино отива в миналото. А още през 2002 с парите на австрийското правителство е направено проучване, в което категорично е заявено, че този дом трябва да бъде закрит незабавно. 6 години по-късно за този дом и за неговите деца събрахме пари, любов и добрина. Но те са необходими и за другите домове в България, защото там можете да видите подобни на лицата от Могилино от преди година. Да, ти закъсняваш, а някога истина. Но винаги идваш, идваш при нас. И най-накрая, за да завършим отчета както трябва, сигурно ще попитате. Защо днес, 14 февруари 2009, една година след като дарихте парите за Могилино, има още деца там? Защото промяната на една средновековна система отнема много време. Защото гласуването от някой общински съвет на терен за защитено жилище, например, може да продължи цяла година. Защото има търгове, правила и регулации, които трябва да се спазят. Но най-вече, защото сега се създават ясни правила и стандарти за отглеждането на увредените ни деца в бъдеще. Макар и бавно, промяната започна. И връщане назад няма. Благодарение и на добрите дарители от великолепната шесторка на BTV. Ако си дал на гладния дори трохица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял направо.